път бе да изкара и почивка, не само самолетни билети. Виждам, че част от, може би, спонсорите на Балкан Варвара, част от феновете са с фланелки, на които пише комплекс плажа, така че... Това е основният спонсор на отбора, минералния басейн в село Варвара. Така че Танас Иванов бе на път да изкара една хубава ваканция на комплекс плажа. Да, на минералния плаж с всичките екстри. Георги Георгиев успя да се намеси авторитетно. Георги Георгиев, който е в състава на Беласица, без да е получавал самолетни билети от някъде, той си от Петрич. Ако трябва да съм точен, от близкото до Петрич село с името Беласица, отстоящо едва на 8 км, така че дори бензиновите му разходи не са кой знае колко висшите. Втора смяна в състава на Балкан. Играта напуска Георги Лазаров, на негово място с номер 17 Димитър Гегов. Контузии, умора като че ли в краката на... Видимо не е в първа младост този футболист, но пък беше много ориентиран в защита, създаваше голяма сигурност на партньорите си в дефанзивен план, игра много добре. Той също оправдава почивката на минералния басейн, с уговорката, разбира се, да изчакаме последния съдийски сигнал. Доста фалс имаше в тази топка. И излъга там халфа на Балкана. Сега обаче не се пласира добре Иван Танчев, размина се и това позволява на Балкан да осъществи атака. Достигна до топката футболиста на Балкан, но центрирането му бе право в ръцете на пас, както казва един наш колега, с изключителна перспектива. И сега Борислав Петров с топката. Колко минути, Станчо, остават? Още 8 минути и 30 секунди. 8 минути и 30 секунди, 2-2 между Балкан и Беласица. Ако така завършат редовните 90, ще наблюдаваме дуспи, които ще определят новия член на Западна футболна група. Дали някой от двата отбора ще тръгне малко по-агресивно в тези последни 8 минутки, или пък така няма да има риск в действията и на Балкан, и на Беласици. Ще остават всичко на клишето, да кажа, рулетката на дуспи, при която сме виждали какви ли не светила на футбола да пропускат. Но пък, Станчо, ти трябва да си оптимист при дуспите, защото Георгиев показа класа срещу Вихрен. Дано да има ден и днес, като не ми се иска да се стигне до дуспи, по-добре начин да бъде решено в редовното време, в редовното 90. Жълт картон на капитана Андон Янкулов. Жълт картон за Андон Янкулов от състава на Беласица. Ето сега Шапкаров има възможност да прави интересно атаката, фаулиран.
Последни минутки, в които ще има и тактически двубой между Иван Златински и Георги Василев. Какви ли указания ще дадат на своите футболисти? Тук Борислав Петров авторитетно връща топката към Петър Стоичков. Ето го Тарас Иванов. Феновете на Балкан са нетърпеливи и искат и те матча да бъде решен в редовното време. Подканят своите футболисти по-настървено да атакуват, те обаче са предпазливи, но сега тук е изпуснат футболиста на Беласица, който обаче си поваля доста насрещу на топката. Стимов. Но определено се вижда, че отбора на Балкан се поприбра. Така да не кажа в собствената си половина, но наследиха халфовата линия, не атакуват така настървено. Веселин Банчев. Какво ще измисли Банчев? Към Иванов. Иванов добре центрира в наказателното поле там към Кежмана. Струва ми се, че е това, но той зорко пазен, не успя да отведе топката. Ето го Тарас Иванов отново с добра намеса. Андон Янкулов, който взе капитански талент, обърна играта в дясно, там обаче резервът Иван Танчев не е точен. Последните 5 минути сме вече. Точно така. Притихнаха малко и феновете и на двата тима в тези последни 5 минутки. Иначе бяха неуморни, така че и агитките заслужават адмирации, не само футболистите на терена, за това, което правят до момента и създават атмосфера. Внимаваше Георгиев. И сега отново топката ще бъде във владение на Беласица, след като Иван Танчев, струва ми се, ще я вкара в игра след този тъч. Нарушение, там резервата Димитър Гегов наруши правилата на играта. Танчев. Добро центриране. Успя обаче да отклони топката Борислав Петров. Тъч за петричани. Успя Димитър Стоянов да овладее топката и отново там добре пласиран Борислав Петров. И тук можеха да решат всичко в този матч. Футболистите на Беласица
Не го сториха. Късмета този път покри Балкан, а пък Методи Стоименов, голмайсторът за Беласица в първата минута, не успя отново да порази противниковата врата. Усетиха, че не се чувстват комфортно футболистите на Балкан в последните минути феровете от Варвара и се организираха така като агитка, запяха в последните минути, за да подкрепят своите любимци. Станчо изтекаха ли вече 5 минути. Още една минута според мен. Още една минута от редовните 90 и ще влезем в добавеното време. Нарушение срещу Атанас Иванов, извърши го Марин Дамянов. Но Георги Димитров реши, че няма да показва картони в последните минути. Последните възможности за Балкани. Сипана топка от наказателното поле. Спокойно обаче футболистите на Беласица успяха да овладеят и да тръгнат в атака. Шапкаров сега. Шапкаров фаулиран в централната част на терена. Иска картон на Шапкаров, но не показва нищо. Главният арбитър Георги Димитров. 3 минути и добавена време. Сега ъгов удар и изпитание за Петър Стоичков. Една от последните възможности пък и за Беласица. Дали няма да стане чудото тук и Беласица да вкара гол. Димитър Стоянов, кешмана в самостоятелен пробив. Не му достигнаха обаче силите. И след като бяха понамалили темпото в последните 5-6 минутки на редовните 90, сега струва ми си двата отбора взеха, че се разиграха в добавеното време, а тук вече който вкара ще бъде победител. Нарушение срещу Красимир Шапкаров. Жълт картон за Атанас Иванов от отбора на Балкан. Втора възможност за Беласица в добавеното време. Да измислят нещо петричани. Зад топката Марин Дамянов. Със сигурност ще центрира Марин Дамянов. Точно така. Там вратарят Стоичков боксира топката, но тя отново е в притежание на петричани. Пада в наказателното поле Андон Атанасов.
жълт картон за Андона Тарасов от отбора на Беласица. Беше длъжен да опита. Разбира се. Явно Пламене пак ще минем през обратната на гостите. Беласица Значи вас трети пореден бараж. Нямам нищо против, но при теб нещата са по-сложни. Върви ни на Дуспи на баражите. Марек отстранихте с Дуспи. Същото се случи Вихрен с Дуспи. седмици. Тук не ми се ще да ти повтарям приказката един път, втори път. Да, и аз си го помислих за жалост. И така, край на матча. От тук насетне регламента предвижда изпълнение на Дуспи, които ще решат и победителя в този двубой и новия член на В Югозападна футболна група. Още един път да кажа, отбора на Беласица откри резултата в първата минута след попадение на Методи Стоименов. Димитър Стоянов Кежмана в 20-та минута успя да изравни, а Тарас Трендафилов покачи резултата за Балкан 2-1 в 31-та минута и в 52-та минута Красимир Шапкаров от отбора на Беласица изравни, така че 2-2 в редовното време. Предстои ни, уважаеми зрители, да наблюдаваме така наречената рулетка на Дуспите. Дуспи, които ще решат изхода от този двубой и новия член на В Югозападна футболна група. Уважаеми зрители на телевизия Запад, пауза малко тук на стадион Бончук, за да може двата отбора да получат инструкции, вратарите да се съсредоточат максимално. Дуспи, които ще определят победителя. Естествено, сега напрежението е и за феновете на Беласица, и за тези на Балкан Варвара. Чухте от моя колега Станчо Станчев, трети пореден път в баражи Беласица ще изпълнява Дуспи. Преди 2 години срещу Марек петричани победиха с Дуспи в София, сега отстраниха Вихрен с Дуспи Симитли и сега отново ще им се налага да минат през това изпитание. 11-метрови наказателни удари. Лека пауза и за нас. Все още не са определени изпълнителите. Виждам, че треньорите на двата тима пишат личетата, които ще бъдат дадени на главният арбитър Георги Димитров. Ще разберем и на коя врата ще бъдат изпълнени тези Дуспи. Иначе смятам, че наблюдахме интересен матч, двубой, който по нищо не отстъпва на много от срещите, които сме излъчвали от В Югозападна футболна група. Определено според мен и двата тима заслужават да бъдат в В група, а не да се подвизават в селските дивизии. После там да ти носите радио. И така, уважаеми зрители на телевизия Запад, чакаме с нетърпение
дуспите. Станчо, знаеш кои сигурно ще изпълняват дуспите? Значи, познавайки добре Иван Златински, той ще заложи на тия, които вкараха срещу Вихрен. Значи изпълниха 4 дуспи, до 5 не се наложи да се стига. Единствен пропусна тогава от петричани капитанът Марин Георгиев, но той пък напусна преждевременно, така че освен него остава да гадаем. Не знам на кой ще възложи дуспата. Всичко е в краката на тези, които са избрани и разбира се, на кой ще се усмихне Господ в крайна сметка. Нека пожелаем успех на отборите. И двата тима лично според мен заслужават да играят в ВЕО, западна футболна група. Показаха изключително качествен футбол тук на стадион Бончук. Така че успеха, но за жалост победителят ще бъде само един. След броени минутки ще разберем и неговото име. Виж сега, журналист на вестник Марица, може да му редиш да влезне вътре да снима? Само за ръката да мога да снима. Айде. Първо правото да изпълнят дуспа ще имат футболистите на Беласица Петрич. Зад топката ще застане Андон Атанасов. В рамката на вратата Петър Стоичков. Андон Атанасов. Петър Стоичков спасява дуспата изпълнена от Андон Атанасов. Започнаха по добър начин. Никога до сега не са пропускали първа дуспа, нещата отиват към евентуален провал, за съжаление. Първият отбора на Балкан ще изпълнява Кирил Атанасов, голмайсторът на тима с 43 попадения. Кирил Атанасов за топката в рамката на вратата Георги Георгиев. Резултата вече е 3-2 за Балкан Варвар. Втора дуспа за отбора на Беласица ще изпълни Марин Дамянов. За отбора на Беласица. Резултата остава непроменен 3-2 за Балкан Варвара. Втора дуспа за отбора на Балкан ще изпълни новото попълнение на тима от Австрия Атанас Иванов.
Пропуски за Атанас Иванов. Един и нула продължава от дуспата, значи 3 на 2. Андон Янкулов. Резултатът продължава да бъде 3 на 2 за Балкан. Трета дуспа за Беласица ще изпълни Андон Янкулов. Андон Янкулов. До момента от 4 изпълнени дуспи видяхме само едно попадение. Сега за топката Андон Янкулов.